Здравейте, добре дошли в нашия матч, къде играем Барселона кариерата. Абонира за канала, лайк нагоре, да не пуска такива велики ключи с карите на Барселона. И започваме. Първа атака за Барселона. Френки де Йонг е подаването. Де Йонг. Изстрел. Толкова да е попана във вратата. Да, Де Йонг открива резултата за Барселона. Такива попадения трябва да виждаме за каталунския тим. Феновете се радват. Видим пак на повторението. Де Йонг тръгна на спринт. Изстрел, получи се рикошет и вратара нямаше как да се намеси по-добре. За момента Де Йонг ни е титулярния халф. Атака за Барселона. Левандовски изгуби топката. Изстрел неточен. Ямал. Изстрел далече на Ямал. Корнер. Педри. Има изстрел, неточен изстрел. Атакува топката от краната. Робърт Левандовски изпуска. Атака за Барселона. Няма да има. Феран Торес. Финт. Феран Торес е далечен изстрел. Корнер далеч има. Не. Левандовски прави шпагат и че има аут. Атака за Барселона. Левандовски. Феран Торес топката изгуби. Край на първото по време. 0-0 за Барселона. Атака за Барселона. Левандовски. Изстрел отстрани вратата. Атака за Барселона. Изстрел. Топката не попада в вратата, отстрани вратата. От 17 метра какъв изстрел отстрани. Атака за Барселона. Но кой се предложи? Гол за Робърт Левандовски. Тук поданото на Гави и Левандовски с едно пипане майсторски я вкара във вратата. Атака за Барселона. Левандовски пак вкарва. Не, Педри вкарва, грешка на коментатора. Тук паса на Левандовски към Гави, Гави към Педри. И Педри отбеляза. Пред Кирил Деспотов има шанс да вкара. Вкарва го Деспотов. В последните минути на двобоя. Кирил Деспотов. Българския национал. Капитан на националния отбор бележи. Добре дошли, следващия мач Шампионската лига. И добре дошли на днешния матч, където играем на сняг. Атака за Барселона. Подаване. Виктор Роке отбелязва гол за Барселона.
Още една възможност пред Виктор Роке. Той че подава. Деспотов го вижда. Кирил Деспотов изпуска. Корнер за Барселона. Той че почва някакво отиграване. Деспотов. Минава двама. Кирил Деспотов с фаул. Не отбелязва. Има фаул. Че продва на нещо тучено. Деспотов изпуска възможно. Педри, че продват малко по-далече. Да стреля. Педри. Не. Ти има ли изстрел? Има. Не, точен изстрел. Кирил Деспотов. Деспотов. Минава двама. Деспотов изпуска. Тук има някой да добави. Не. Последна възможност за Барселона. Видим. Деспотов. Сигна топката. Не. Добре дошли в следващия двобой. Това е състава, като че играеме. Двобоя започва. Дали Барселона че отнема топката? Не. Тук за влизането получи червен картон. Дали че има удар от дистанция? Не. Изстрел Тер Штеген спасява. Дали Барселона ще направят възможно атака за гол? Подаване. Че има високо подаване по въздух. Стига Феран Торес. Торес. Дали че надбяга? Не. Дали че намери Ямал? Ямал. Ямал. Това възможност имаше да вкара попадение в матч. Тук има на противния отбор. Дали Барселона ще играе на топката да видиме. Левандовски. Срещу това Левандовски не може да се справи. Подаване. Корнер. Дали си правят нещо оттучено? Подаване. Нямаше на кой да подаде. Вратара фаща. Барселона правят атака. Топката е блокирана. Другият отбор прави атака. Връща назад. Топката от крайната. На спринт тръгва. Бека на Барселона. Че има някой да влезне вътре. Подаване. Във въздуха има някой. Не. Бека, че отграна ли пак топката? Атака за Барселона. Ямал. Левандовски. Феран Торес. Феран Торес отбелязва гол. Важен за Барселона. Изстрел Тер Штеген спаси. Изстрел спасяване на Тер Штеген. Той сам срещу Тер Штеген подаване назад. Изстрел Тер Штеген не му вявата. Сам срещу вратара. Тер Штеген не можа какво да направи. И вкараха си положението. Левандовски. Левандовски не може да вкара. Има корнер. Смяна за Барселона. Кирил Деспотов. Деспотов с изстрел. Спасяване на врат. Атака за Барселона. Подаване. Тук има Туспа. Има картона какъв е. Лифал. Вика го. Червен картон. Много пасен фал има. Топката ще бъде преоставена за Кирил Деспотов да
Прехвърля стената. Десподов! Десподов точно в скобата би. Добре дошли в следващия двубой на Барселона. Нека да започваме. Първа възможност пред Барселона да открие резултата. Десподов. Бърз. Десподов. Тук да рече фал. Тук да фал пак ще даден на Десподов. Киро Десподов с фаут. Топката тупка. Още една възможност за Барселона. Феран Торес е по-бърз. Прави дрибъл. Търси Левандовски. Левандовски града. И той изпуска. Още една възможност за Барселона. Феран Торес. Торес. Трябва, че има пас с Левандовски. Има пас. Левандовски вкарва. Той ме дали че не топката не стига. Педри. Дуспа за Барселона. Дуспата ще бъде на Десподов. Да видим българина. Български играч вкарва. Много хубава Дуспа вкара. Тук да центрираме. Няма да бъде стигнат. 75-та минута резултат 2-1. Че има фал за Барселона. Рафиния подава на топката. Воле. Мачът да вършва 2-2. Барселона направи последните два мача от 2 хикса. Това беше. Аз бях Еленко и до следващия път.